Това може би от детството ми, в невръстна възраст, гледах Шофьора с Изабела Джани. Майка ми, понеже беше забранен филма за деца и ме скри в пълтото си, и така ние влязохме двете. Единственото нещо, което помня, че Изабела Аджни е красива и че има страшно много каскади. Бях толкова зашеметена от това, което се случва, и то не защото не бях гледала кино преди това, но в случая самото преживяване, че някой те води, криете в пълтото си, отиваш в тъмното с някаква група хора, гледаш нещо, преживяваш нещо. Киното дава такова едно усещане за всеобщо съпреживяване. Ако е за нещо азиатско, Прераждане от света на мрака. Много ме беше впечатлил. Браво! Велик филм! О, нека се написа! Ма това са японци християни. Това е велик филм, Това е страшно, С баща си, като се биха, замъка гори отзад. Няма велик филм. Търсих с години този филм, защото... Кой е това? Възраждане от света на мрака. Кой идиот се е сетил за това име? Луда работа. Няма такъв филм. Доколкото знам, прабаба ми е била омъжена за един министър, но прави така, че да я хванат с любовник. Посред нощите успява пак в някаква зимна вечер по нощница да избяга и да се събере с човека, с който обича, нали, всъщност прадядо ми. На мен би ми било интересно да разбера какво се случва с този боен характер в различните превратни исторически епохи. Дали се смирява, дали остава такъв или какво се случва по-натам. Гледам кино наистина от много малка и почти всичко, което ми е харесвало като дете, все още намирам, успявам да открия някакви нови неща. Аз още плача на Хлапето. Аз още плача на Треска за злато и на модерни времена. И всеки път. Аз знам какво се случва. Не е необходимо да си припомня. Аз го знам наизуст. Киното е създадено да вълнува. То не е създадено да го анализираш. Когато имахме лекции при Тони Андрейков, лека му пръст, той успяваше, може би, по някакъв начин много специално да ни настрои към филма. Тоест, преди ти да си гледал въобще за първи път някакво заглавие, той така ти разказваше неща от сюжета, че ти изведнъж почваш да влизаш в неговата емоционална настройка. И никога няма да забравя Вятърът на Виктор Шостром с Лилиан Гиш. И Тони като започна да разказва вятъра, пясъците. То направо абсолютно така емоционална пясъчна буря в тебе се поражда и почваш така да усещаш, че нещо между зъбите ти скърца, нали? Нещо, пясък е влязал такова. И като го гледаш филма, имаш чувство, че не го гледаш за първи път, а го гледаш за втори и наистина тия детайли още повече оживяват в теб. За мен не е киното като алтернатива на някакъв тук действителен живот. Наскоро какво ми разказа един дядо по време на някои от войните. Няма ли са библиотеки, няма ли са кина, няма ли са нищо. Плащальона се е превърнал в това малко градче, единствената форма на утеха. И хората са чели всички, абсолютно нелегално, са разпечатвали писмата на някой влюбена до нейния любим. Както човек каза, като бандити разпечатвахме воайорски и се хранехме с чуждите емоции. Хората имат нужда от приказки. В смисъл, още като деца, ние имаме нужда от някакъв друг свят, който да попадаме и да ни помага да оцелеем. Ние имаме нужда от един паралелен живот наистина. И аз си мисля, че
Дори само да си съпоставяш собствения живот, дори само да оправдаеш собствените си постъпки, дори само да можеш да заспиш вечер, имаш нужда от това да видиш една друга история, която ти дава друга гледна точка към собствения ти живот. И ти имаш нужда да гледаш нещо, да виждаш нещо, да четеш друга история, да отваряш едни непрочетени писма. Аз последно, така като бях преплетен с хора, скоро в новото кино Одеон и бях преплетен с хиляди бабички. Вие не можете да си представите. На кой филм? Разбира се, La Dolce Vita. La Dolce Vita. Безплатна прожекция. Вие не можете да си представите. Аз отивам и влизам вътре, има хиляди бабички. И аз го гледах накрая на стълбището. Всички си давах се заети по 2 бабички. И на всяко стъпало има по 10 бабички. И аз съм накрая, пред мен има хиляди бабички и аз съм въгъла накрая и виждам през на 2 бабички косите, горе-долу филма, нали? Някак си той филма сам по себе си губи смисъл. Твоето преживяване в филма е важно. Когато дойдох в София, бях на 17 години, бях страшно самотна, защото всичките ми състуденти бяха почти софиянци и те вечер се прибират при семействата си и аз нямам още някакъв духовен кръг, с който да общувам. Единственото място, в което не съм се чувствала самотна, беше в киното. Аз нон-стоп гледах кино всяка вечер, за да не съм сама. И не бях сама.